защото имаме сведения, че професор Цанев е на път, така че смятам експедитивно да караме и за това нека да не бави процедурата. Рецензенти на дисертацията на Снежанка Малчева са професор Петър Цанев и професор доктор на философските науки Иванка Стъпова. С становища са доцент доктор на изкуствата на Забравка Иванова, доцент Николай Михайлов и аз като научен ръководител на Снежанка Стоянова. Така че предлагам да започнем от рецензията на професор доктор на философските науки Иванка Стъпова в очакване на колегата Петър Цанев. Да, трябва да представя Снежанка, извинявайте. Тя е редовен докторант в нашата катедра, катедра филология на изкуството, художествено образование и общо образователни дисциплини. И нейната дисертация е на тема скулптурния процес на работа с глина като метод за формиране на човешката индивидуалност и нейното социализиране. Снежанка ще представи своята дисертация, така че аз няма какво тук да говоря за това. Няколко думи искам да кажа за това, да изразя задоволството си до каква степен тя беше съвестен, трудолюбив и много успешен докторант. Тя изкара няколко курса, даже повече от необходимото по време на своето докторантско изследване. Беше присъства на няколко конференции, поне две от тях международни, и един голям успех в края на миналата година постигна. Беше поканена в Москва да води един курс, с който да представя своя метод на общуване чрез изкуството и на себепознание чрез изкуството, откъдето получи грамота и дори имаме един прекрасен отзив за нейната работа от професор Никитин, който Снежанка, ако носи, може накратко също да представи. Той е по повод дисертацията и по повод изобщо нейните това, с което тя се занимава. Снежанка беше доста разумна, взе предвид някои съвети, други неща свои си отстоя, така че общуването с нея беше истинско удоволствие за мене, тъй като имахме едно много плодотворно интелектуално сътрудничество. И сега ще оставя представянето на дисертацията в ръцете на самата Снежанка, а пък аз ще ви освободя от себе си, докато трябва да си прочета становище. Уважаеми представители на научното жури, уважаеми гости, добър ден! Благодаря ви за присъствието. Накратко ще ви представя основните линии на дисертационния си труд на тема скулптурния процес на работа с глина като метод за формиране на човешката индивидуалност и нейното социализиране. На стената се показва презентация с снимков материал на скулптурни и живописни работи на участници в арт-терапевтични сесии, проведени в процеса на дисертационното изследване. Дисертационният труд съдържа въведение, изложение от 3 глави, заключение, 7 научни публикации по темата на дисертацията, библиография и приложение. Списъкът на използваната литература включва 230 източника, от които 104 са на български, 92 на чужд език и 34 са електронни издания. Обемът на дисертационния труд е 230 страници, плюс приложение от 104 страници. Дисертационният труд се опира на опита от практиката на арт-терапевтичните сесии и моделиране на себе си, изкуство за вътрешен баланс, себепознание и разкриване на творческия потенциал чрез работа с глина, бои и други материали. В приложението е представен илюстративен материал от работата на участници в тези сесии, включени са 196 цветни илюстрации на скулптурни и живописни работи, както и 10 протокола и 4 теста от доклад за работа по случай в център Каритас. Предмет на изследване
изследване на дисертацията е арт-терапевтичната работа с глина като метод за осъществяване на трансформация на разрушителните модели в човешката психика, постигане на вътрешен баланс, себереализация, разкриване на творческия потенциал и развитие на социалното чувство. До сега не е правен опит за дълбоко научно проучване и цялостно систематизиране на арт-терапевтичната работа с глина. Настоящия дисертационен труд е един опит, който цели научното изследване на процеса на работа с глина в арт-терапията. Първа глава – исторически предпоставки, теоретична основа на арт-терапията. Важен въпрос в изследването на проблема на дисертацията е темата за несъзнаваното. Разглежда се психичното пространство като сфера, изследването на която може да ни направи творци на самите себе си и на един по-хармоничен живот, на който да се радваме. Запознаването с механизмите на действие в човешката психика е основата, върху която се осъществява процеса на арт-терапията. В тази посока се разглежда психичното пространство в човека като поле за вътрешна работа, където могат да се разрешат основни житейски въпроси от личния живот на индивида и където той може да открие своята истинска същност. Един от методите за работа с психичното пространство е арт-терапията, чието историческо развитие и теоретична платформа са разгледани в тази част на дисертацията. Втора глава – арт-терапията като метод за възпитание и образование на деца и възрастни. Разглеждането на ролята на родителското и преподавателското отношение към детето е изключително важна и винаги актуална тема, защото решението на този въпрос е определящо за качеството на живота на всеки човек, като член на обществото, в което живеем. Състоянието, както на обществото като цяло, така и на всеки един от нас като членове на това общество, зависи от правилното възпитание и образование както на децата, така и на родителите и преподавателите, защото двата процеса са неделими и зависят един от друг. Разкриването на творческия потенциал още в най-ранна детска възраст е условие за правилното израстване на детето в творец на своя живот. Прилагането на педагогиката и арт-терапията като метод за възпитание и обучение в образователните институции е предпоставка за формиране на психическо и физическо здраве при децата. Трета глава – арт-терапевтичната работа с глина като метод за формиране на човешката индивидуалност и нейното социализиране. В тази същностна част на дисертацията се разглежда идеята за човека творец на своя живот, която е основна идея в дисертационния труд. Арт-терапевтичната работа с глина отключва вътрешния потенциал в човека и го превръща в осъзнат творец на самия себе си и на своя живот. Глината като материал в арт-терапията позволява на човек по-лесно да навлезе в творческия процес и да осъществи връзка с по-дълбоката си вътрешна същност. Арт-терапевтичната работа с глина е метод, който създава условия за трансформация на моделите на самосаботирането, приложен при деца и възрастни. Това е начин да се установим в настоящето, да се обърнем към себе си и по подобие, както моделираме фигури от глина, ние имаме възможността да моделираме своя вътрешен и външен свят, взаимоотношенията си със себе си и с окръжаващите, да намираме креативни решения на житейските си въпроси, да постигаме психическо здраве и осъзнато да градим щастието си. Процесът на вътрешно опознаване чрез творческата работа с глина е способ за себеосъзнаване, интеграция, изграждане на цялостност и благополучие, при който моделирането на материала се превръща в акт на моделиране на човешката индивидуалност и нейното социализиране. Проучването на дисертацията търси надграждане на арт-терапевтичната работа с глина с приложение на методите на психобиологията, както и на аналитичната психология. Работа, която цели трансформация на разрушителните модели на мислене и поведение и осъществяване на индивидуация, като се представят теми за арт-терапевтична работа с глина, изследващи в несъзнаването отхвърлените материали, архетиповете, архетипните образи и архетипните мотиви в човешката психика. Едно сравнително ново направление в системната психотерапия е психогенеалогията, която цели разкриване на смисъла на определени събития от живота на даден човек
чрез задълбочен анализ на родовата му история. В дисертационното изследване се разглежда приложението на психогенеалогията в арт-терапевтичната работа с глина като метод за трансформация на моделите на самосаботирането, наследени от нашите предци. Науките психобиология и невропсихология могат да се определят като науки на бъдещето. Изследването на творческия и арт-терапевтичния процес и на наблюдението на визуалните образи от гледна точка на психобиологията и невропсихологията е реална възможност за постигане на позитивна промяна в психиката и в живота на индивида. Арт-терапия в съчетание с методите на психобиологията и на психогенеалогията е форма на вътрешна работа, която пробужда и развива социалното чувство и колективната отговорност. Един съществен въпрос в изследването на дисертацията. Социалното чувство е основа на човешкото щастие, а любовта е основа на социалното чувство. Човек, който умее да обича, е развил и социално чувство. Задача на арт-терапевтичната работа с глина, както и на всяка психотерапия, е оказването на помощ на човека да възстанови връзката си със себе си, а с нея и способността си да чува в себе си гласа на съвестта, да вижда истината, да умее да обича себе си и другия, да бъде свободен. Разкриването на вътрешния потенциал е творчески акт, подчинен на закона на любовта, който може да се осъществи чрез арт-терапевтичната работа с глина. Този процес разкрива любовта на индивида и разширява личното ни съзнание към колективно осъзнаване и промяна в посока към по-сплотено добруването за всички общество. Главна житейска задача на човека е да се превърне в това, което потенциално е закодирано в него. Творческата сила е силата на самото съществуване. И тя не се отнася само за изобразителните изкуства. Целият наш живот е творчество и ние рисуваме картината на своя живот, на своето отношение както с самите себе си, така и с хората около нас. И с думите на Ерих Фронт, творческата сила е любов, която също